Гледайте кой прави. Гледай сега какво прави. Що го правя? Защото много хора искате да направи един девиатор и да ви го покажа. И ето тук сега, това е тераса, там е лампата, от другия край имаме ключе, което пак пали тая лампа, нали, две стаички са и всичко сме събрали на едно. Разбира се, захранването ни идва ето там, от другата кутия. Това, което виждате, така го иска инвеститорът, така го правиме. Вземаме кутийката, първото, което правиме, кой с каквото може, с клещи, с каквото дойде, се правиме отворчета, за да може да минат кабела. В случая имаме едно захранване, една лампа и две ключета. Ето го едното тук. Бетонче. Какво да направим? Там го искат, там го правиме. От другия край също имаме ключето. Ето идва от другата стена. И сега от тук нататък вече пробили сме се дупките, направили сме. Имаме 2-4 отвора. Съвсем логично. И правиме 4 дупки. Ето. Така. Ако не можем с пръстите, го правим с клещи или с нож. Вкарваме си ги. Така. Ключетата ги вкарваме, те няма никакво значение, но е хубаво да знаем. Ето виждаме, че това е единият ключ от другия край, а това е ключа от този край. Така, тези двата ключа, това ни е захранването, а това респективно лампата. Нагоре се прави лампата, захранването нататък и двата ключа отдолу. Пускаме ги двата ключа отдолу в кутийката. Захранването си го пускаме тук. И лампата съответно от горния дясен път. Така го правя в момента, всеки може да си ги нареди както си иска. И съответно друго нещо, инвеститора го иска с усукани връзки, разбира се, може и ваго клеме, понеже е осветление, за други работи не ги препоръчвам. Аз винаги си ги подразвам на едно пиво да ми са. Ето. Вземем инструмент, за да не си клоча пръстите, так. Така. Правим така. Правим така. Това в момента имам като забелвачка на книпекс. Пак става. Се правим връзките. Заголваме си ги. Ето ги, вече заголени. Така, да се припомним, двата ключа ги сложихме отдолу. Захранването го сложихме от моя ляв горен край, а лампичката, пак да проверя, нататък. И сега самото вързване на ключа. Тате му казваше малко по-сложен единичен ключ. Защо? Защото това са два единични ключа, които се взаимодействат, разбира се, девиатори. И така, двата ключа, едната кафява и другата кафява в случая, понеже имаме синя кафява и жълто-зелена, тъмните цветове винаги са фаза. Само, че на единият ще отиде към лампата, а на другият ще отиде към захранването. Даже можем да почнем с тях. Ето, захранването, тази е тъмната фаза. Вързваме единият ключ, абсолютно няма никакво значение кой ще е. По принцип е хубаво да е първият тук, който е най-близо. Другият ключ, който ни е отдолу, го вързваме към лампата, кафявата на лампата. Край. Това беше сложното. От тук нататък, какво правиме? Двата ключа ги вързваме цвят с цвят, синята с синята, жълто-зелената с жълто-зелената. Те съответно ще се припредават от единият и от другия край разсветка и да изгасва девиаторният ключ. Сега, какво остана? Разбира се, захранването, нулата, да можем лампичката горе да захраним с нула. Ето е. Вижте как ги правя връзките, за да може после само да се стегна с клещите и съответно жълто-зеления земен. И ето, това е връзката. Сега просто ще ги затеглиме нещата. И стягаме до края, защото това са тънки проводници, квадрат и половина. Стягаме здраво и хубаво. Аз лично си оставам
тази дължина. Как го правя? Ето, стискам тук с двете ръце, а с тази опъвам леко. Но спирам до тук някъде, защото мога да затегна още доста, но обаче рискуваме тук някой път да се скъса. Особено ако леко сме наранили изолацията. Пак казвам, аз с опита си, когато ги беля, правя така, че ако усета пък случайно, че съм натиснал всичко става, някой път тик или каквото и да, заглобвам наново и правя нова връзка, защото е опасно. Ето. Така. Сега остана изолирането. Съответно, всеки, който каквото изолирбанч иска, М3 изобщо не е лошо изолирбанче. Ето, хващаме от началото на връзката. Затягаме добре. Тук правим шапка. Прегъваме шапчицата и продължаваме да го навиеме. Специално изолацията аз се навивам, не се скъпа от тиксо. И всичкото това се повтаря. Да си добавим връзките навътре. Ето така, аз гледам по принцип да има отстояние, винаги да има някаква разлика между... Изолацията е достатъчно, но да има разлика между връзките, да не са слепени една до друга. Прибираме си ги на спокойно, на свободно и накрая слагаме капачето, т.е. с перца. Прибираме навътре. И това е, ако ви е харесало, лайкайте, па може даже и да го направите някой път. Не е толкова фатално, съответно, нали, аз не апелирам това нещо да се случва, но така ми е зададено, така ще бъде. Чао, до нови срещи!